Здравейте хора, здравейте, добре дошли в поледния голф епизод. Вече съм с 30 000 абоната. Днеска съм с Галка Пауър и моя модератор Плейнот. Какво става Плейнот? Идеално. Добър ли са на тази игра? Аз съм най-добрия. Смисъл три пъти към Гал. Три пъти, супер, перфектно. Пре започваме с епизода хора, така е то вече. Забускай, ей, Плундър. Плундър. Пре започнем с епизода, искам да ви кажа, 9 юни, зала 3 на НДК, Пакта Кон, където може да гледате супер забавни и интересни неща, като фен среща, игри с публика, пеене, танци, сред други работи, не танци, не съм сигурен. Не, мисля, че танци няма, между другото, не съм сигурен, но ще има много интересни неща и билети са на превършване, така че, ако не сте си взели, ще има линк в описанието, може да отидете да го направите и да се видим на 9 юни. А той е мап... А, тук има някаква бъгната локация. Мале, не мога. Няма да съм тук, ернат към аз. Къде отиде ти, бе? Ми, то бъгната локация някаква имаш там. Плено, че там мисля, че не може да продължи, брато, дец ми. Само да ти кажа. На някакво странно място. Е, че и аз бях... Трябва да му свикна на това, още не съм му свикнал. Е, ти си паднал отдолу. Тада, хора. Ще се видим на 9 юни. Ей така. Yes, ве. Галя ще набие днеска. Падни долу. Yes, nice. Ние го прескочихме и паднахме отзади в някаква решетка, Галя. Еми аз така. И от решетката къде отиде? То така направим картата, бе. Ама мен аз не навърна. Така да? Да, мен ма остави там. Мен ма върна, само те винта е върнал. Еми... Уоу, какъв съм добър на тази игра, приятели. Търсехме и мистър Джакпот, но мистър Джакпот го нямаше. Шефме да сме още повече. Другия път сме още повече. Другия път ще се бере на сурия хора да играем. Оооо, какво е това? Къде от тя го е? Коалижън? Имам и коалижън в момента. Смеят ми се, че не се е изговарял коалижън. Не се е изговарял коалижън? Точно коалижън се изговаря. Аз не мога да повярвам. Коалиция. Да. Кой ще победи според вас днеска? Не. Няма да е Плейнот със сигурност. Плейнот определено няма да е. Според мен Галя се представя добре през цялото време, по някакво време ти ще направиш някаква шмикирия, както обикновено, и ще просто ще спечелиш всичко. Ама аз не съм виновен, че има нива, в които Галя се отказва просто. Не се отказва! И просто, ма тя вижда, че оттам топката не може да ми нима. Да пробва 8 пъти, за да е по-сигурна. Защо го правиш? Виждаш първи два пъти не става. Оп! Вече съм инвестирала много. Ага. Ми да. Добре, за сега си на първо място, да видим дали ще може да удържиш първото място. Искам да се науча и котката да играе голф и там не става. По-добра ще от мене. Еми... Абе, Плейнот, ти тъй говориш, тъй говориш, май сега като цъкнеш играта и знаеш как ще таковаш. Аз от малък много обичам такива игри. Ама... Това беше чит. И аз като тебе е така отръпщо човек, обаче перфектно се получи при мен. Това беше много голям чит. От сега ти кажа, че не е нужно да удръш толкова силно, защото принципно не става хубава работа. Добре, много голям чит. Няма сутите да ударя ръпчето на скалата и после да падна до дупката, обаче не оцелиха гола както трябва. Скалата... А Плейнот за първи път ли играе? За трети. За трети гола, да. Да. Галка може да чувате тихо, ама тя ако не направим. Еми, ай така ще се обръщаш да говориш насам. Чеса. От тук виждам как ще го мина така просто. Мина ли му? Не, ама беше близо между другото. Ма сега ще ме върни от тук, което е тъжно. Няма да се пробвам повече така да го минам. Абе имам още един опит вече, ще се пробвам, аз съм мъжен. Не се отказваш. Ако го... Мина от тук обаче, нали знаеш, че е епично. Аз бавно, но сигурно си го карам. Аз ще го минал така, сериозно. Не! Но... Ааа, сега ще загубя заради това ниво, човек. Защото съм тези. Бойко, че Гарас отказвам на някакви нива. Да го правя така, ама аз правя директно да мина в другото ниво на дупката. Виждам, но защо го правиш? Не, защото мисля, че е възможно. Сигурно е възможно, но не дей. Добре, ай. А, защото искаш да ме биш и да после не мога да кажа, че съм се легал. Добре, окей. Окей. I get it. Спри! Ето тук е трудно, а как го минах тя? Е така. Добре. Оки-доки. Карай, спокойно хора, спокойно. Това, че съм направил сега тук 2-3 трикшота, нищо не означава. Ето. А, само с 5 удара по-малко, добре.
От тук нататък вече, това ви беше между другото... Ти си 7 удара назад, бе, ти 5 удара. Е, от това ниво 5. Там ли се пробах. А, как ме бусна? Хи-хи. Спри. Галино. Я съм махал тук. А, тая тръпва фалшива. Ух, защо толкова съм ударил? Вай, как ми бърза. Много бърза. Ами, защото бях много приближение, ударих много силно, не видях. Кое е фалшивото на тревата, бе, господин Камене? Измамна е. Измамна е. Измамна е. По-лекчко е. Човек, тая мишка се побърка. Кажи ми как е на български това дете е залепено на топката. На английски е плънджер. За играта ли питаш или да. В принцип? Кажи ми как е на български думата, българската дума. От пушвател. Плунжер, де да знам. Плунжер? Няма плунжер дума. Чай, че не мога. Не мога да се смея да си оцеля топката. Това ще е. Вакуум... Няма да е това. Ай, какво правиш там горе? Вакуминатор? Добре, как се казва това нещо, човек? На английски знам точната дума, на български идея си нямам. А не за първи път, в което търсят думата, човек. И не я знам. Кое е това, бе? За... На топката ти това дете е залепено, за кинеф и за отпушване. Пак също нещо казва, е плунжер. Плунжер? Те ли? Тъпо е, тъпо е наистина. Открадна ли са директно английската дума, аз? Плунжер? Те, това може да е френска. Плунжер. Ло плунжер. Ле плунж. Ще взема ля плонжа, защото направя голям бомбонж. Ще следващия път, като ти трябва да ме питаш къде е ля плонж. Аз го знам къде е, сука. Налагало ли ти се? Не в тая квартира, между другото, но в първата квартира в Дания, къде живеех с квартиранта ми, да разправям интересна история. Може би съм разправил на стрим. Абе, по едно време кинефа взе да се затлачва много стабилно. Ама много стабилно. Не мога да повярвам. И човек, ма няколко месеца живеем така, разреши, отиваш до тоалетната по голяма нужда и не знаеш дали като пуснеш водата всичко ще се замине. Или ще е ужас. И какво се случва, какво се случва? И викам, ама не може така да такова, защото аз с плънера, брат, то бам бам бам, отпушва се уши, замина и после пак не ще я замина. И един ден човек, ма фана много яд. Имах една закачалка така метална, щупих на две, направих като кука е така. И нали пуснах водата, няма нищо, всичко да е точно, нали, да се е вода, че да не е мизерия. Сорих ни ръкавица, не съм бъркал водата, но за всеки случай викам аз. Трябва да си... Да си протек. И бъркам с тази кука вътре, човек. И какво такова, усещам, че има нещо. И тръгвам да таковам. И по едно време набарвам нещо и го вадя. И знаеш какво беше вътре? Съквартиранта ми си е, явно си е правил шейк нещо или какво в кинефа, врато. И нали знаеш мрежичката в, на шейкъра отгоре? Да. Дето има една мрежичка. Тая мрежичка е паднала в кинефа. И той не я изварил да я махне. Страхме да питам каква вода е използвал за шейка. Ами не знам каква вода е използвал човек, обаче това намъчи половин година. И като го махнах, брат, то повече нямаше никакви яда. Викам, добре, малумник, ти къде си мислиш, че замени в канала това нещо смисъл? То директно застава като преграда, разбираш ли? Беше едно зле сте, аз последните две кати въбил от всякъде. Защото аз разказвам история, човек. Аз пък слушам история, обаче не се справям толкова зле като тебе. Добре, сега вече ще бъдете... На... Въй, Галя води само с 3, окей. Щом Галя води с 3? Аз водя с минус 8, тъй. Ти водиш с минус 8. Окей. Okay. Ми ти вече свикна как да играеш, бе, господин Каменът. Вижте как и върви. Нас не напута тука. Ма какво ми върви? Добра съм просто. Не си добра, върви ти. Не е вярно. О, този паралелили. Видях какво направи. Добра е, сравнение с тебе. Перфектно беше. Идеално. Ай, как те ще прескоча? Не, какво прави? Какво правиш сега? Сега ще кажеш, че се легавиш. Нали? Да, легава са. Напълно се легава, познахте хора, познахте. Та да, това беше много интересна история, така че ако случайно кинефа ви има проблеми, да питате се квартиранта дали не е старма вътре нещо да се признава бързо. Най-вече мрежа. Човек, така мрежка от чекъра, разбираш, няма къде да замине в канала. И го е догносяло да го извади човек, това е да станало, там и се прави на ут, да си беше казал поне. А, Галя, какво правиш, бе? Е, тук е честно провървя ми. Ти видя ли какви работи прави? Това не беше честно. А то откъде се минава тук?
А, то долу ли има път? Какво? А, дупчица. Защо не го виждат? Не я виждат. Направо нямам да... сериозно ли? Ще вземе Галя да би, много кофти. Аз един път ще докарам някой гостинен тук човек, да е по-интересно. И тя Галя нещо ще се стегне. Галя? Аз ти казах, сега Галя ще е окей през цялото време. Ай, сега ще й кажа аз окей, окей. Галя няма шанс. Просто ще играя на сигурно. А, така. О, перфектен. Много добър. Yes, бе, видяхте как са думна направо. Ема и нагло прескача на шкото отгоре. Спри. Къде са топна? Ко правиш, бе? Рип. Бай, тя ма води с много, бе. Чакай, тя води с много, бе. Как ще го взема това за 4, бе? Тя води с много. Play not. Розовия. Вика ли му play not розовия? Ма аз съм едно зад тебе само, много добре. Бай, верно се едно зад мене. То са толкова легаве, не нормално. А така, Андрей, са супер. Найс, найс, feels good, man. Ако беше изчакал, нямаше да претакам. Тя много обича да бърза. Бай, колко съм добър! Рикошет, а между другото аз съм зверски добър на билярд. И за това съм толкова добър с рикошетите. И с пондовете, как се върчат. О, чай, това е грешната дупка. А, не разбирам аз. Кой имаш предвид, камене? Такива неща не разбирам. Сега ще приеш точно преди това, нали? Добре, с 6. С 6 удара наводи само Галина Пауър. Ще можеш да го прекараш. Аз ще изгубя сега преднината от минус 1. Ще можеш... Та оттук минава. А, тя минаваше. Не минаваш, не минаваш. Минаваш, минаваш 100%. 1000% минаваш. Не мога да върна назад да ти покажа, че не си да върна. Не можеш. Добре. Стана. Защо ми беше отворен прозореца и се вижда всичко навънка, ще да покажа какво направи котката, тук що беше епично просто. Буквално беше епично. Значи, не знаеш като е рушката на котката. Да, и тя си спеше отгоре човек и взе да пада. Спри! Взе да пада човек и падна и само се държиш с ръце така набрана човек. С ръце. Да, слабите. Ама изглеждаш супер някаква такава отчаяна, нали? Защото падаш супер дълго време. И беше много забавно. Тя се опита да се задържи, обаче да. Няма. Да, и сега подивя, взе си хапи шапката. Шапката не ми опачката. Не, стой! Добре, Галя с 2 удара по-малко от мене. Найс. Галя, как е да имаш само 4 удара преди най- още 6 мапа? Е, тихо е. Нали усещаш? А, ма чакай ти не си... А, това е плейнот, добър. Плейнот няма не го бърнем. Той гледай какви грешки прави. А, не е грешка, е че добре е. По-добре от Галка Пауър. Галка, внимай да не си последна. Тя да не е плейнот, че да е последна. Е, за сега... Ма то от едно ниво нещата може се променят, тъй че... А, не знак, плейнот ти преча. Ами пречиш ме, да. Колко? Много. Аре! Ще изстрелям, мемче! Гара пречи. Ами гледай с работата. Ай, влизай в лавата, не знаеш много, е. Да се базикаш тука. Ай, влизай пак в лавата. И двата пъти ме изчака. Исках двата пъти да ме удариш, ама не. Ще ме пречи да минавам. Още много галя. Как е само с 3 да водиш? Не, пари ли? 3. Усещаш ли напрежението? Не. Сериозен ли си? Кво направя? Глупост! Не успя да влезе в дупката ли? Не, плънджера ме забави. А, плънджера, да. Да, не е аеродинамичен просто. Чат, не е ми коментари. Ако знаете... Ами, човек професионално изкривяване. Ако знаете името на този инструмент, на български, ма да не е плънджер, ми някакво друго да има име, напишете го в коментарите. Вие знаете някакво друго име за този инструмент. За отпушване на кенайф. И за направа на вакуум. Вакуумизатор мой се казва. Това е плунжер. Плунжер. А Галя вика, че това е приличало на Риана Гранде. А Галя, какво прави долу на другата... Не, аз знам какво прави. Аз си минах нивото, тя се спася. А, човек, тя беше паднал долу на другата. Ей, тук наравно. А Галя, какво прави же? Читър? Чойтор? Ай, ти ли да иде на долната дупка? То тук няма път, бе. То сега няма ресет, не се върна горе. Ресет, как няма ресет?
Добре, води стрима 4 дубки. Хм, това на мен почна да ми пари. Почна ли, почна ли? Почна да пари, да. Спокойно, сега ще направиш 12, не се представя. О, да, това е много. Тя се прекалено лесни, затова не е толкова... Не е толкова трудно да направиш малко дубки. Да. Има някой дето са толкова ужасни. Е напълно възможно, между другото, да, да победи гад. А, фак! Спри! Yes. Айде бе, много бе. Лекичко. А, Галя! Е, да рамо ще паш. Дарья, ма водиш 3. Галя, нали се разбрахме винаги аз запечеля, какво с тия работи? Ти единия път там, дето се легавеш, аз се вам победих. Не съм се легавел. Ми сега пак се правиш, че се легавеш. Да, сега се легавя. Сега се легавя 100%. Можеш да си един удар. Да, от тук дет се мъчих, дет загубих 7 удара и тук да се легавя от другото ниво. Точно е, тук беше люготията на това ниво. Не, Галя, да се научи да играе вече. Аз към 8 назад. Е, супер! Е, супер! С 2 удара ще ме водиш с едно. Да. Едно и две нива. Усещаш ли напрежението? Гада, става много напрегнато. Аз съм на 4 ли, бе? Ма ти си до нас. Ао, ти си на 7 зад мене. Добре. Има шанс между другото, ако се предсакнем. О, това изглежда като първо ниво. Какъв шанс няма? Чакай. Това изглежда като наш мина по другия път. Не знам кой от двата пъти е правилен, но аз избирам този път. Искам трудно ниво да е последното. Това ли е последното? Не, това е през последното. Този. Този ниво и пред последното. Je parle français un peu. Je tue le French pasta, pizza, italiano monde verde. Оу! Как се чувстваш, Галина? Малко... зле. Как се чувства, как Гала? Yes, бе! Който удра силно, губи. Който се мъчи да рекушира и той губи. Добре, иди да поема предината с две топки пред Галка Бауър, пред последната дупка, аз си казах. Не съм изглежал. Така, от последната зависи всичко. Да. О, мозъка ми се бъгна. Е, как ще го изпусна с толкова малко, бе? А, той е мега лесен от супер. А, чакай, аз четах на другата дупка, човек. Hole in one, hole in one. Кой сега отново е номер едно? Сигурно хората в коментарите пак ще кажат, дидо, стига си бил, бе. Ама аз съм толкова близо до пая и не става. Е, до кое? Ма защо дърти толкова силно? Защото предните два пъти не успях. Леко трябва да удариш. Предните два пъти беше прекалено леко. А, не знам, при мен беше перфект. Аз първият път ударих толкова силно, че паднах точно до дупката на първото ниво. Да, а така. И къде отидах? Еми, нагоре се удраш. Ето. Аз го минах холей на лане. Аз не знам на къде трябва да иду сега. Холей на лане. На там, да. Давай. Не на там, бе. Ти каза на там, бе. Ти стома и бълка, бе. Те звъгах наръчно между другото. Защо? Човек, ти играеш играта. Е, аз не видиш, че там дойде. Аз те попитах. Ти ми казах. Сега чата ще каже, нарочно го каза. Пак аз не съм, айде мина го. Това беше. Смисъл, аз почках. Цял игра ще се представя добре. И накрая една дупка. Ма не, тя имам предната дупка, още има. Ама аз разбирам, че ти беше заплашен, обаче бива ли така да лъжеш? Ма няма, аз да бих преди да каквото и да случва. Аз да направя Hole in One. Аз видях, че ти лъжеш. Е, отвори ти ново. И на мен ми отвори ново. Не знам на камен дали му отвори ново. Хора, това ще е всичко за този пореден голф Драмон. Отново най-добрият човек на голф света победи. Харесайте епизода, ако мислите, че съм най-добрия на света, или пък го харесайте, ако мислите, че не съм най-добрия на света. И в двата случая го харесайте и сме много близо от 400 000 абоната, остават само 99 900, така че ако искате да стана по-бързо с 400 000 абоната, може да се абонирате или по-скоро да пратите това видео на приятел да се абонира той. Това е Галка Пауър, при мен беше котката и камен пленочето. Ще се видим отново следващия път. Споменах го и не бай чао.